Здравейте, това е Music Space TV, аз съм Бети Методиева. Тук при мен е Емануела, която освен че изглежда чудесно и в прекрасно настроение. Така е. На какво се дължи това, Беми? Да, ми защото съм щастлива. Не, днеска наистина, все пак имаме повод да празнуваме 15 години Ара Мюзик, то си е много време. Така, и какво ще пожелаеш на Ара Мюзик? Ами, какво да им пожелая? Да имат все такива хубави изпълнители, да залагат на качествените изпълнители, да са винаги така ентусиазирани. Сега си поговорим малко за новата ти песен Пак скандал. Отново провокативна, отново различни пак скандали ще има. Ами, не знам сигурно. Искам да кажа нещо за тая песен. Значи, песента съм копирала едно към едно Мадоно. Не съм го правила, защото да бъда оригинална или нещо от сорта. Напротив, копирах едно към едно Мадона, защото когато някой имитира някой, казва: ао, не, аз не съм взела от тук, аз съм взела от там. Този клип е точно поради тази причина. Ти го копира и казва: аз копирах Мадона. Да, копирах Мадона едно към едно. Даже съм подкрепим в нейната кампания по случай новия и албум. Да се върна малко на заглавието на песента Пак скандал. Защо те обявяват за най-скандалната фолк певица? Ма не мога да разбера, бе, виж ги колко са зле пътива. Ма така е, ти си толкова усмихната, винаги дружелюбна към хората. Не, бе, не знам, винаги се получава така, винаги става около мен скандал, дори без да го искам. Ти много добре знаеш, че аз по принцип не съм скандална, просто става винаги нещо около мен и става скандал. И винаги аз съм виновна, а аз не съм. Така е, Емануела не е виновна никога в скандалите. Що? Държа да отбележиме, нали? Тази вечер така се засичаш с твоя бивш годеник, Денис Касъмов. Какви отношения с него поздравявате ли? Ми аз още не съм го засякла, ама по принцип нямаме проблеми. В смисъл, какво да имаме? Плюс това, аз съм свободна жена, той е свободен мъж. Така е. Аз съм свободна вече. Обърках се. Ти имаш нова половинка до себе си? Да, имам. Тя е тук в момента. И така. Щастлива ли си сега вече? Да. Да. А твоя син какво прави? Как е? Ами добре, в момента беше малко болен. Само, че днес е по-добре. Даже много по-добре, така че учи. Помагаш ли му с ученето? Да, бе, така му помагам, че просто... Ами той няма нужда много да ти кажа. В смисъл, аз справя се. Моята сестра страшно много му помага. И общо взето се справя, макар че има, винаги има какво да се желая. Еми, какво ще пожелаеш на себе си, щом сега си щастливо влюбена? Аз какво си пожелавам? Аз си пожелавам любовта на феновете, защото за мен това е най-важното нещо. Пожелавам си още много дълги години да работя с Ара Мюзик. Другото, каквото дойде, нали знаеш? Благодаря ти много и пак ще се видим. Да, така е.